И какво става, приятели? Сега ще играем Soundtrack Attack, както играхме преди. И сега ще отключваме звезди. Както знаете, може да правим по-дълги епизоди вече. Ако някой знае как да поправи Майнкрафт, моля да ни каже. Защото постоянно влизам и това вече отдавна. Влизам и всеки път ми пише Майнкрафт спря. Ако някой знае нещо, моля да ми каже. Сега тук ще играя на първото, защото тук са най-лесни. И ще печеля още звезди. Второ ниво. Окей, нека да играем. Айде, зареждай. Да, знам. Сега, We are the Crystal Gems. Нашата песен. We are the Crystal Gems. We always save the day. If we can. We always the way. That's why the people of this world believe in. Don't ever test them. For it's even good. Dun, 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 dun. 3 звезди. Така се прави. Окей, хора. 3 звезди. Ато и сега следващото ниво. И на всяка ниво трябва 3 звезди. Ох, хайде, нещо успееш. Сериозно ли? Не съм ли си поправил грешките вече? Ужас. Хайде. Хора, видяхте ли това? В последния момент ударих джакпота! В последния момент само как ударих джакпота. Много яко, хора. Скочих и бум! Мина го с 3 звезди. Това ме далече от един скок. Да играем. Дан. Подобрение. Имам подобрение. Сега сме 3 звезди. Свършва след малко. Пак 3 звезди. Ако успея да мина целият портал и то с 3 звезди, ще успея да отключа това. Предполагам. Или не. Добре.
Защото и нещо продължавам. Не искам на тези звезди, не искам да провалям. И пак те звезди, хора. Уау, да. Готов съм. Не трябва да се проваляме. Три звезди. О, сита. О, сита. О, сита. Свършва. О, добре. Май свършва. Добре, май сега включихме всички нива или пак? Да, май това е последното. Или предпоследното. Но сега само 3 звезди. О, пак е тази песен. Тук беше трудно. Да, това е последното. Три звезди. Добре, хора. Няма да го мина на 3 звезди. Ужас, на косъм! Добре, да видим сега какво става. Да, знаех си, това е последното. Добре. Да видим колко звезди още ми трябват.
докато отключи следващия портал. Още 2. Аха. Ще пробвам тук. Ските палци, хора, да изкарам 2 звезди и ще успеем. Още 2. Добре, ще там на пауза. Бе, хора, вече включих на първо ниво на втория портал. И в момента зарежда и... Добре, нека да играем. Да, знам, бе! Ех! Мамо. Все пак с тия лавите. Тън. Ужас, хора! Не ми е лесно, защото трябва да го минавам с 3 звезди. Но нямам много грешки. Като го няма теломод не е много смешно и няма голям хумор. Три звезди, окей. И сега още една ни остава. Добре, хора, надяваме се всичко да мине като по вода. Следващото ниво. И като го минаме, печелим. Тук ще има песента на жена гигантска. На опал песента. We are the Crystal Gems. Окей. What you with that up to giant woman on the water to see a giant woman. What you took it to the giant woman on the water to see a giant woman. Скоро ще направим тези звезди. Време е да победим, време е сега. A giant woman. Live forever. Много почна малко да лаги. 3 звезди. Какво? Ей! Мехалитет и не дни. Накрая, понеже сбърках веднъж и веднага ми го махна. Ще играя отново, няма да ви се дам лесно. И като отключа портала, минавам едно ниво там и ще свършим епизода. За жалост, хора, знам, че искате да играем. Добре, сега ще им покажа. Трябва да го мина. Ако и този път не го мина, ще дам на пауза, докато не го мина. Мамо! The superstar to the giant woman, oh, she is a different giant woman. Добре, до сега добре.
3 звезди. И сега трябва да го задължи. Ох. 3 звезди, хора. Тия 3 звезди направо ми отнеха душата. Бърках се да ги минавам тия. Мале, то е една мешаница стана музики. Ще ви дам на пауза, докато заради явно. Лаги, хора, лаги. И добре, хора. Днес трябваше да изляза от играта и пак да вляза, защото нещо лагеше май заради многото приложения, които не бяха включени. И... добре. Отключихме го. О, това е пустинята. И да минаваме нива. Аз май ще мина само едно тук. Пуф. О, звънят ми, извинете малко. Задъра, хора, разговор имаше. Тя вечер обаче имам добра новина, че ще съм с Телмод и ще можем да направим клип. Това е, музиката тук е такава. Да, супер, колко яки песни. Добре, айде да играем. Принтейн. Ох, пак ли той нещо бе грозното? Пей, мразя го той. Каква ли е това чудовище? Някакво гадно, сигурно. И окей. Та скоро се надяваме Викис да почне с поредицата за компютъра. Аз ще поизчакам още малко, защото и да разуча и всякакви такива. Но бе да играем. Тая музика знам ли я? Май не. Я може би я знам. Добре, ако успея на 3 звезди... Тук е трудно. Ужас, не. Моите станите звезди. 3 звезди! Уу! Задобрявам, хора, наистина. Играта от началото е доста трудна, обаче като свикнеш е яко. Дали ще успея? Айде още едно ниво. Вали, хора! Уу! И тук следващата музика ни е позната, предполагам. Тарарара. Гайс, какво има бе, Стивън, бе? На всяко ниво ли ще ми мърмориш толкова досадно, бе? Свърши. Много досаден. Понякога ми е досаден, Стивън. Не мога да си дозиграя нивото. Нещо му има да ме спира. Супер.
Тая песен ми е позната. И я знам, просто съм забравя откъде е. От кой епизод. Познати. Да, познати. Май се сещам нещо, но сега да се концентрирам. Това беше супер неприятно. Почти 3 звезди, но нищо. И това ще бе като епизод. Харесвайте, абонирайте се и чао!